Джеф Безос. Име, което днес е синоним на иновация и успех. Как един обикновен младеж от Тексас превърна идеята си в една от най-големите компании в света. Днес ще ви разкажем историята на човека, който промени начина, по който пазаруваме, четем, гледаме филми и дори мечтаем за пътуване в космоса. Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Детство и ранни години. Джефри Престън Йоргенсен е роден на 12 януари 1964 година в Албакърки, Ню Мексико. Майка му, Джаклин Гис, е едва на 17 години, когато го ражда. Родителите му се развеждат, когато той е още бебе, и Джаклин се омъжва за кубинския имигрант Мигел Безос, който осиновява малкия Джеф. Така започва животът му под името, което днес знаем. Детството на Джеф минава между Албакърки и Тексас, където той често прекарва времето си в ранчото на дядо си. Именно там развива любопитството си към машините, инженерството и технологиите. Едва 10 годишен, Джеф започва да проявява изключителна страст към науката и дори мечтае да стане астронавт. Началото на един визионер. Като ученик, Джеф създава импровизирана лаборатория в гаража на семейството си, където прави експерименти с електроника и химия. След като завършва гимназия с златен медал, той е приет в Принстънския университет. През 1986 година завършва с отличие специалност компютърни науки и електроинженерство. Първи стъпки в кариерата. След университета Джеф Безос започва кариерата си в различни технологични компании. Работи в стартиращи фирми, включително в компания за телекомуникации, преди да се насочи към Уол Стрит. Там се отличава със способността си да използва технологиите за оптимизация на финансовите процеси. Създаването на Амазон. В началото на 90-те години Безос попада на шокираща статистика. Интернет трафикът се увеличава с повече от 2000% годишно. Това го вдъхновява да създаде нещо революционно. През 1994 година напуска престижната си работа и с малък начален капитал от родителите си създава Амазон – онлайн книжарница, която започва в гаража му в Сиатъл. Първоначалните трудности и успех. Първоначално Амазон е само книжарница. Сайтът бързо привлича вниманието с иновативната си концепция и лесния интерфейс. Още в първия месец Амазон изпраща поръчки до всичките 50 американски щата и до 45 държави по света. Но не всичко върви гладко. Безос и екипът му често работят до късно през нощта, за да обработят поръчките. Експанзията на Амазон. Безос никога не се задоволява само с продажба на книги. Скоро Амазон разширява своя асортимент, добавяйки музика, електроника, облекло и дори хранителни продукти. През 2015 година компанията стартира Prime – услуга за експресна доставка, която промени стандартите в електронната търговия. Други иновации. Амазон не е просто магазин. Под ръководството на Безос компанията създава иновации като Alexa, първия интелигентен гласов асистент, и Prime Video, който се конкурира с гиганти като Netflix. Amazon Web Services се превръща в основен източник на приходи, като предлага облачни технологии за бизнеси от цял свят. Blue Origin и космосът. Докато Amazon доминира на Земята, Безос насочва погледа си към звездите. През 2000-та година той основава Blue Origin – компания, която цели да направи пътуването в космоса достъпно за всички. Първото успешно изстрелване е през 2015 година, а през 2021 самият Безос полита в космоса. Личен живот и филантропия. Джеф Безос е известен не само с бизнес успехите си, но и със своята филантропия. През 2019 година създава Earth Fund – инициатива за борба с климатичните промени, с първоначално финансиране от $10 милиарда. Разводът му през същата година обаче привлича медийното внимание, но той продължава да работи активно върху нови проекти. Богатство и влияние. Богатството на Джеф Безос е символ на огромния успех на Амазон и неговите иновации. През 1997 година, когато Амазон става публична, той става милионер,
а компанията е оценена на $540 милиона. До 2018 година, с експоненциалния растеж на Амазон, Безос става най-богатият човек в света със състояние от над $160 милиарда, изпреварвайки Бил Гейтс. Дори след развода си през 2019 година, при който предава значителен дял от акциите си, Безос запазва лидерството си. Към 2024 година неговото състояние се оценява на приблизително $227 милиарда, което го нарежда сред най-богатите хора в историята. Заключение. Историята на Джеф Безос ни учи на нещо важно. Когато имаш големи мечти и упоритост, няма граници за това, което можеш да постигнеш. Той ни показва как с визия и иновации можеш да промениш не само своя живот, но и целия свят. Благодарим ви, че се присъединихте към нас и гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате това видео и да споделите вашето мнение в коментарите.